Здравейте, уважаеми зрители! Започва Спорт в обектива на живо в ефира на Канал 3. Цял следобед управителен съвет на Левски заседава, умува по различни теми. Накрая стана ясно, че Георги Иванов Гонзо е готов да си тръгне от Левски, но Левски не е готов да пусне Георги Иванов. Тази тема ще обсъждаме малко по-късно в нашето предаване. Сега казвам добър вечер и добре дошъл на нашият гост, доктор Михаил Илиев, бивш лекар на Левски и на националния отбор по футбол. Много ми е приятно, че е при нашата покана. Докторе, вие следите какво става в Левски. 100%, два периода в Левски имате при златния отбор на Георги Василев и Андрей Желязков. Иван Вутов, точно така. И втория период сега по времето на Илян Илиев, Наско Сираков, Иво Тонев като директор и така. Следа много, има мое мнение. Левски ми е дал много. Когато поискат, пак ще му дам. И чакаме по-добри дни. Нека да не коментираме темата за Левски, защото тя е много актуална, много болна. Не изтискаме палци като левскари, Левски да бъде добре. Темата е допинга и аз съм готов да отговоря и да кажа моята позиция, за която сте ме поканили. Така, светът се разкъсва, погодява от едно вещество, което се казва мелдоний. Нека да започнем защо полудя по това вещество мелдоний и какво всъщност се случва с този препарат, с който се хващат толкова много спортисти. Значи, ако аз мога да дам точния отговор, ще бъда най-големия прогностик или познавач в света. Сега има много коментари, много гадаяния. Даже аз в националната телевизия, понеже ме канеха няколко пъти, казах дано да не стане рубрика за допинга. Защото сега наистина е много злободневно. И е злободневно защо? Защото то стана като бомбата в Брюксел. Джихадистите избухнаха бомбата в Лада. Такова нещо. Аз за 40 години в спортната медицина такова нещо не съм чувал, не съм виждал. Обаче лошото е, че да кажа осколката или друго удари най-хубавото ни момиче, спортистката ни номер 1. И понеже случай не е единичен, не може да има едностранен коментар и едностранен анализ. Значи не може да е случайно толкова много хора, и това са тези, които са проверени. Аз ви гарантирам от интуиция, от опит, че ако се провери по-долното ниво спортисти, говорим за индивидуалните спортове. Няма измислен допинг запас за Зума, за Пламен Гетов, за Краси Бълков. Допинг запас няма. Значи, не че защитавам футбола и там имало издънки, но това са индивидуалните спортове. Обаче, в тези спортове има голям труд на спортисти, спортистки момичета, млади, хубави момичета, треньори, с години се подготвят, извън става, нали, катастрофа, ние се бориме с допинга, ЛАДА. Аз съм го казвал и друг път. Това е една бюрократична организация, стабилна, финансово супер обезпечена, повече от ООН и ЮНЕСКО, другите импотентни организации, които нищо не правят. Какво свършиха тия организации? Признаха онзи ден, че били, не били Малвински острови, били Фолклендски, Фолклендски пък на Аржентина. И ще ли да ходят на ЮНЕСКО хората на Палмира да оправят. Да си гледаме допинга. Значи, какво става? Никой не е победил, това е моя позиция, наркотиците, тютюно пушенето. Може ли някой да каже, че се справи? Не може. Следователно се търси друг вариант. Веднага бързам да кажа, преди да коментираме конкретно, за случай, че това, което се прави в България, в много отношения е много правилно, като стратегия. Помня още, когато аз бях шеф на Федерацията по шах преди 15-16 години. От времето на Василий Иванович Лучанов, аз така му казвам, до сегашния министър Кралев. Изключвам бутафорната, тази политическа първенито, което беше на българския спорт, но аз го казах в Канал 3. Държа да подчертая, че когато беше на власт Мариана Георгиева, аз казах, че тя вреди на спорта и искаше да украде Зимния дворец. Това е известно. Аз не се страхувам да го кажа. Всички имаха една добра стратегия, включително в момента, че трябва парите, които се дават за
борбата с допинга да бъдат за превенция. Както е с тютюна. Ето пишат сега страшни картинки и така нататък. По същия начин трябва да се обяснява на спортистите и тези деца, млади и възрастни хора ходят в фитнеса, какво ги чака. Пък който иска, рано или късно запомнете, допинга ще отпадне като следене. Като хванаха Шарапов, като хванаха Бен Джонсън, Марадона, какво става? Приборихме ли допинг? Не. То е невъзможно. Споменахте за ЛАДА. Защо от ЛАДА не казват кога това вещество напуска пределите на организма? И не е ли парадоксално да не се знае кога то излиза от организма? Връщам се на това, което казах в началото, но понеже трябва да кажем много неща. Значи, това е една бюрократична организация, която работи с много лесни правила. Много лесни. Значи казва, това е забранено, ако те хванат 2 години. Така на времето удариха най-голямата ни волейболистка Тони Зетова, за това, че кофеина е бил малко отгоре, пила 3 кафета повече 2 години. Нали? Да. След което казаха, ма кофеина може. Преди години беха забранили един медикамент, не искам да правя реклама на медикамент, забранен, който бил за тия астматиците. Дето се извадиха всичките биатлонисти, да, исках да не го казвам, вие го казахте. Всички са болни, имат такава издържливост, която не може да ги бие нормален човек. Така, минаха години и на 31 декември беше забранен, на 1 януари разрешен. На конгрес на ФИФА аз попитах, добре, хванали са би на 25 декември с този препарат, който е забранен. Какво е наказанието? Вика 2 години. Нали така? Казвам, добре, а на 5 януари, като сте го отбранили вече разрешен препарата, какво правим? Няма ли амнистия? Казва, не може. Добре, ама в такъв случай излиза, че той е бил неправилно забранен. И сега тук виждате какво мълчание има от ЛАДА, тъй като те са хванати над 130 човека. Бъдете сигурни, че бъдат 250-300, защото е ясно, че този препарат е ползван. Той е ползван, защото нещо подпомага. Не може да е като маруля или каса. Той всъщност, само да уточним, че той е за проблеми с сърцето. Нали? В тази насока се използва. Исхемична болест. Няма да се правя специалист като всички. Да. Почнаха да четат по интернет, пък помагало първоначално на кокошките да трупат мускулни маси, да ставали пилетата, така пише по тия неща. Пък след това за исхемия на сърцето така. Ясно, че за препарата на умора. Ясно е, че препарата има някакви подпомагащи свойства за един човек, който се изразходва. Чакай сега, Галя Петрова работи като, да ме извиняваш, като луда от детенце и се старае и се лишава от всички човешки неща на нейната възраст. И тя не може само с салата и с месо да се възстановява. Това е нормално. В цял свят всички вземат някаква подкрепа. Онзи ден четох нещо много хубаво. Един голям спортист казва, скоро време ще забранят и витамин С да се пие. Значи, стратегията, поне за мен и не съм, аз с колег съм, е сбъркана. Дай да се следиме, да ги хванем. И като ги хванем, хващаме 3 души. И за какво четем? Преди 10-15 години хванали някакъв спортист, ще му взимаме медала. И колко бързо ги правите тия изследвания? 15 години, да. Вие има и такива случаи. Мярам сон. Има ли световна конспирация според вас? Защото от това, което четем, са все източноевропейци, европейци, руснаци, българка. Аз никъде не видях китаец, не видях американец. Не, има и китайци. И китайци ли? Да, вече и китайци. Значи няма такава конспирация, така ли? Не, виж сега. Ще се измъкна много лесно. Да. Значи, спорта е политика и политиката е спорт. Това е ясно. Сега. И годината е олимпийска, в крайна сметка. Да. И сега, ако тръгнем по тая линия, нали, ще кажем световна конспирация, ние сме страдали при комунизма, всички ни мразят нас. Нали. Не може някъде да не си се отцапал, нали, за да те хвана. Но, има такъв момент, че ако ЛАДА-та не вземе едно, бих казал, шахматно решение в случай, защото те са цуцванг. Те не знаят какво да правят. Защо? Те като елитните спортисти отидат на кино, значи в Бразилия ние ще имаме олимпиада на туристи. Няма да дойдат тия елитните спортисти. Не коментираме, че са от нашите държави и така. Значи това ще бъде олимпиада на туризма. Добре, значи ние отиваме в такъв случай на нещо много по-хубаво.
Връщаме се на Пиер де Кубертен. Важното е да участваме. Няма да се бориме за медали, да участваме, всяка държава да се представи. Както ако си спомняте преди години, Белгия на една олимпиада спечели един бронзов медал. Спортиста беше посрещнат на това летище, дето да не дава Господ да избухнат бомби, като един национален герой. Това е положение. Значи, моето предложение, аз съм го споделял с колеги, е следното. И ако трябва да си го записват. Така. Значи, трябва да се вземе някакво компромисно решение в смисъл. Да се даде, да речеме срок. На 1 юли отива Габи и се изследва. Ако тя е чиста от всякакъв забранен допинг, участва на Олимпиадата. Значи в този момент аз ще бъда, съобразно техните стандарти, ще бъда чист от всякакъв допинг. Дали ще е аналгин, дали ще е витамин С, дали ще е мелдони, аз ще бъда чист. Трябва да се даде възможност на тези хора, които толкова труд и години, вие знаете ли какво значи? Вие сте в спорта от много години. Какво значи да сипиш труда на един човек 10-15 годишен, на спортиста, на треньора, ама казват, докторите нали трябва. То вече няма спортни доктори. Остана на леката атлетика и на още 1-2 спорта, защото вече не е престижно, а трябва голяма подготовка. Това е друга тема. Това е друга тема. И ето вижте какво направиха в нашето министерство. Комплименти. Значи тази комисия, която се създаде сега за превенция, извинявам се, на футбола винаги е бил 2 крачки напред. Още миналата година на конференциите, които организира Медицинската комисия на Футболния съюз, се изнеси от антидопинговия център информация. След това беха доктор Заркова покани всички футболни доктори на клубовете декември месец да им бъде разяснено. Значи, който е професионалист и иска, той научава. Но в случая аз не мога да приема, че тези спортисти не става просто само за Габи. Ами, Стела, когато аз се познавам от 100 години, това е един човек с свои такива здравни проблеми. Те глътат по 100 вида лекарства за най-различни проблеми. Как ще ги проверяваш? Това е просто нечовешко. Това са едни бюрократи, които, ще го кажа лъжи, които лапат страхотни мангизи и си свиркат и изобщо им е хубаво да наказват и да измислят. Всяка година се включва по някакъв препарат забранен. И аз им казах, преди много години, беше в Сидни, казах така, добре, не ни давайте списък с забранени. Дайте ни списък с разрешените от вас неща. Казват, не може. Има ли възможност, като случай с Габриела Петрова, след това ще говорим и за Шарапова, защото заради Мария Шарапова целият свят всъщност разбра за съществуването на този медикамент. Има ли възможност тя да спре да пие какъвто и да е медикамент през септември месец 2015 година и през февруари 2016 той още да се намира в нейната урина или в нея... Има ли въобще такова лекарство? Ви казвам, че според мен. Значи това е една институция. Дори маргарина би трябвало да изчезне от организма. Дано да не ме осъдат, защото нямам да имам пари за такъв адвокат срещу тях. Първо, нищо не е изследвано. Колко време се задържа един препарат в организма. Обаче има голяма разлика. Ако аз и вие пиеме едно и също нещо, вие ще го излъчите като млад човек по-бързо, аз ще го излъча по-бавно. Значи, нещата са много сложни. Много сложни. Тук, привидно благородната и хуманна цел да се борим с допинга е абсолютно лицемерна. Тя е лицемерна. Значи, като хванеме Шарапова и целият тенис женския е опазен от допинга. Това не е възможно. Вие сте ги виждали тия грохтящите грамадни мадами. Айде, молете се. Нали, тя поне е красива. Значи, не може, като хванеш Шарапова и Марадона и да победиш допинга. Това е невъзможно. Това е една утопия, една заблуда, за която тия хора се крият. Трябва да има коренна промяна. Не мога да бъда аз човека, който да каже, дайте да разрешим допинга, но да се уважи труда на спортистите и треньорите. И аз съм твърдо за, виждам, че не само в България, не само нашия Олимпийски комитет или нашето министерство, ние заставаме за спортистите, защото който не е бил в съблекалния, той не знае за какво става въпрос. Той не знае какво значи трябва, не знае какво значи да отсъстваш от семейството си, от децата си, от гаджетата, от всичко. Той не знае. И ти да украдеш труда на тия хора, защото той пил нещо. Верно е, че има залитане. Много треньори се въобразяват, че са големи доктори. Ще кажа нещо, което няма се хареса на никой. Треньора каза голяма глупост.
бил почел в интернет. Значи аз ще чета по интернет, ще си намеря медикамент. Моля на нас да ни го разказва. Няма такова нещо. Това е препарат, който явно, че се използва много се използва. Определена помощ има за възстановяване. Ами да, ти като загубиш 2 кг на тренировка, ти трябва с нещо, няма с газирана вода и с айран да се възстановяваш. Естествено, че търсиш. Ами как миньорите тия в урановите рудници, те знаят, че ще умрат на 35-40 години. Те отиват да работят, получават големите пари и си пият каквото трябва. Значи всеки си избира. Тия летците, военните, дето по 3 години летат, те знаят, че на 30 години са пенсионери. Не е ли така? Както казваше покойният професор Шолев, Бог да го прости, нашия учител, да вика, ние знаем големите доктори, тия ортопедите и хирурзите, ще умрем от инфаркт, но оперираме. Ние нашите спортисти, не български, всички. Аз им казвам наши, защото спортистите са наши хора. Ние сме хора в спорта. Те трябва да получават, доколкото е възможно, компетентност с нашата помощ. Не може така. Хванахме Шарапова, изчистихме тенис. Вярва ли го някой? Никой. А с вас консултира ли се някой от индивидуалните спортове? Получавате ли обаждания? Не за този случай. Не за този случай. Ние го коментираме. Естествено, аз имам много пациенти от всички спортове. Да включим и балета, балериници. Наши пациенти, аз имам прилични кабинети, но имаме високо подготвени, внимавайте, високо подготвени доктори спортни, но те са вече, за съжаление, много малко. Отпаднаха спортните диспансери. Едно време беше много престижно да си спортен доктор от всяка гледна точка, а се ходеше и в чужбина. Вие сте малък, не се ходеше доктор, не можеше да отиде в чужбина. А ние ходихме спортистите, нали? Така, ние имаме подготвени доктори, претендирам. Антидопинг центъра ни е на много високо ниво. Ще имаме скоро, се надяваме, така гарантира министър Кралев, ще имаме и лаборатория, която да проверява. Но едно време беше следното. Имаше тая лаборатория при комунизма. И ги проверява. Който не е чист ангист или борец, да не влиза в спортове, да не ме мисля сърда, защото всички са ни приятели. Който нещо е прикачил прага, се контузва и не участва. Нали? Така че имаме много контузии. Целта е не да изпращаме чисти спортисти след допингирани. Целта за мен е да си спортуват децата, а не да ми играят на компютъра и всичките дебели ги наблюдавам с диабети по на 15-16 години. Това е не спортуването е лошо нещо. Гледате Спорт в обектива. В ефира на канал 3 говорим си с доктор Михаил Илиев за мелдонии. Това така станало популярно вещество. Между другото, днес им беше много интересно да прочета в руски сайтове. Не съм много добър с руския, но видях, че има страшен бум на продажби в аптеките в Русия на това лекарство, на това вещество. Независимо дали някой е спортист или не, чул, не дочул, разни аптекари разказваха как имат страхотни печалби от продажба. Може ли да търсим нещо по-долу? Може, разбира се. Значи, журналистиката е голяма сила. Това е ясно. Значи, има и такива коментари, че този бум с Шарапова едва ли не заговор на фармацевтичните фирми, за да се увеличат от милионни на милиардни продажбите. И то е точно така. Защото аз съм по-силен от тебе с руския. Това е 100%. 100% е сигурно, да. Да. Мисълта ми е, че се пустраха най-различни коментари, които всичките изглеждат истински. Че в Щатите имало подобен препарат, но за да може той да се продава вместо мелдония, да бъде или какво си, така. Освен това, автора явно умен човек, евреин. Значи, умен човек, милионер-милиардер. Също в спорта, нали, четохте, че в Олимпийския комитет. Създателя на почват всевъзможни вече обяснения и всичките изглеждат много логични. Истината е една. С допинга борба не може да се спечели. Това е невъзможно. А той го е създал през 1970 година. Всъщност. Чак сега, толкова години по-късно, се случват някакви неща. Нали? Това се търси, нали, спечели много пъти. Какви доктори, да не цитирам държавите, са стимулирали или възстановявали най-големи спортисти, включително и футболисти, нали, които си плащат огромни пари и да сега е на ръба на разрешеното. Нали, тоест, безсмислено. За мен е безсмислено тази битка на надлъгване. Надлъгване да надлъжиме ладата.
Аз коментирах с колеги, защото това е много злободневен, с доктор Матев, шефа ни в Дианабад, на клиниката на професор Шойрев. Коментирахме и казваме, добре, ако не имаме онзи спорт, силен български, който имаше толкова световни олимпийски шампиони, и иска някой да ни попречи преди Олимпиадата, ще намерим медикамент, който ползваме само ние. Примерно, аналгин, доколкото е моята информация, реално се произвежда само в България. Ми пускаме аналгина забранен и ги ликвидираме. Тя е една за мен непочтенна, некоректна система на лъжи борба с допинг. С щангистите имаше подобни проблеми. Дори такива коментари имаше, че нарочно се опитват да ни... Възможно е. Всичко е възможно. С това, защото спорта е много коментируем. Ето сега с разни стачки тук по България ме занимава. Така, това е отбиване на вниманието на хората. Спорта е интересен и Шарапова е интересна. И Габи е интересна. Но това са красиви и способни и трудолюбиви момичета, аз им казвам момичета, които с труд се изкарват. Никой не може да бие с ракетата като Шарапова с хапчета или като Габи да скочи. Или като Стела, айде моля се. Сега гледаме кадри от тренировка в залата за вдигане. Там Мелдони ли беше проблема? И... Не, те се измислят всевъзможно. Друг е въпросът, че много пъти, което не е добро, защото вече няма спортни доктори, високо квалифицирани. А защо няма? Къде отидоха спортни доктори? Няма финансово покритие. То е вече безсмислено да работиш в спорта. Реално. Не се ли смени по някакъв начин системата? Няма да има. Вижте, в футбола, всички клубни отбори с малки изключения, докторите са по над 60-70 години. Старите доктори, вече никой не иска, той се и деквалифицира, няма заплащане. Това е друга тема. Искам да ви кажа, че ето давате залата по щанги. Може ли ти да дигаш тези тонове, и да дадеш сирене и витамин С? Това е невъзможно. Възможно. Как е възможно? Този въпрос е интересен, на който трябва да намерим отговор. Как е възможно човек, който не е болен, не е му изписано лекарството с рецепта, защото и за това вещество Мелдони стана ясно, че се изписва с рецепта, нали така? Как здрав човек, спортист, отива и си набавя този препарат? Не, това е смешно. Дето си го набавя по интернета. Как стават тези неща? Те са достъпни. Отидете във всеки фитнес център, ще видите, че се продават безразборно. Това е големия проблем и за България. Продават се ефтини неща, в които пише, че има примерно аминокиселини и витамин С. А вътре има нерегламентирани съставки, обикновено анаболни, за да може тия малки юнаци да ходят да дигат, за да бъдат яки и красиви, и понеже те не ги проверяват, ако ги проверят, така пострада на времето Илия Груев, пострада, ако си помните, преди световни, той ми е приятел, излезе, че аз го хванах, защото правим проверка на всички преди световното първенство. Тоест, неконтролируемото продаване на тия неща води до много големи проблеми. Виждате, има смъртни случаи. Не в спортисти, а в спортуващи. И това е много по-голям проблем. Много по-голям проблем. Няма регламентация. Внасят ги без да се регистрират никъде в агенцията по храните, се регистрират много лесно, без да минават в това, което има доброто намерение да си има в антидопинг центъра и трябва да излиза с документ. Аз в моята почти 40 годишна кариера съм използвал медикаменти, които не са витамини, други неща, само с сертификат от фирмата от чужбина. Да пише, че те гарантират. Защото не дай си Боже, като пострадаме, да каже, извинявайте, фирмата ми гарантирала, те да ни защитават. Това е много тънка материя. Много тънка материя. Сега се гърми мелдони, не знам си какво. Това е само след няколко месеца ще е друго един случай. Ще излезат хиляди други неща. Сега ще почне. Имайте предвид, че това няма да свърши така лесно. Защо? За всички от тия големи спортисти, Шарапова, зад нея стоят цяла плеяда най-скъпи адвокати. Те няма да се борят с ладата. Те се борят до дупка. Да не говорим, че тя загуби милиони за 24 часа. И милиони, и имидж, и име. И сега какво излиза? Че ладата се бори всъщност срещу големите спортисти, които са идоли за децата. За тия, които спортуват. Като родител, виж си, пратите ли детето да играе тенис, защото те там им дават мелдони. Ще го пратите ли да играе на Герена или на армията? Няма, защото им дават.
Няма такова нещо. Я по-хубаво на компютъра и да хване диабет на 15 години. Нали? Това е много жесток проблем и даже ще го кажа. По-добре, че стана този взрив, в такъв случай не е имало, защото ако продължат, ще хванат страшно много хора, за да се бръкне в рана. Тази рана трябва да бъде излекувана. А сега как ще се измъкне Лада от това? Кои ще бъдат наказани? Аз вече предложих. Как ще измъкне? Минават всички 2 месеца преди Олимпиадата, които искат регламентирано по закона на Лада, минават който иска на изследване. И като се окаже чист, заповядайте, участваш на Олимпиада. Те трябва да се измъкнат. Те в момента са в, казах го шахматно, цуцван. Какъвто ход да направиш е грешен. Значи каквото измислят, ще бъдат атакувани от вас журналисти. И така, и да се защитат спортистите, вие ще ги критикувате, че са безпринципни. Ако не защитат, ще кажем, чакайте, каква Олимпиада, ще гледаме туристи. И няма да гледаме. Къде са ви рекламите? Тук играят страшно много пари, които са перспективни или загубени. Много е... В такъв случай не е. И аз заставам с моята позиция, като обикновен спортен доктор, аз съм бил и спортист, и треньор, и шеф на федерация, казвам, спортиста трябва да бъде разбран и защитен. Категорично. Интересна е вашата позиция. Искам да поговорим като бивш шеф на спортна федерация по шахмат за този ход, който предприемат от Българската федерация по футбол, известна като Българския футболен съюз. За тази висша лига, вие сте част от националния отбор. От Левски стана ясно в началото на нашето предаване. Хората ви познават като футболен доктор. Да, човек в спорта, да. Какво е вашето мнение за създаването на висшата лига и това изход ли е за моментното ни състояние незавидно? Първо махаме заглавието. Значи, дали ще е висша, дали професионална, дали аматьорска, няма значение. Аз съм го казал където трябва, може нещо от това, което съм си го представил, че трябва, защото положението не е добро. Не е добро. Как да състави Петев национален отбор, като не може да вземе от Левски ЦСК футболисти? Значи това е невъзможно. Значи нещо трябва да се смени коренно. Признаваме си, че системата колко години не сработи, не даде резултат. Аз съм имал удоволствието и щастието да бъда на последните 2 прояви. 98-та световното първенство и 2004-та европейското. И от тогава нищо. Не, че нямаме талантливи деца, но ние нямаме базата, ние нямаме широката палитра от деца, юноши и футболисти. И затова моето предложение е много просто и не съм го измислил само аз. Това го каза и Херо, и Мари Стоилов, и много хора. Не си говорим, нас не боли, че футбола е затруднен. Не казвам, че не върви. Защото прави се всичко, се дава, примерно. Аз съм бил за национален отбор в футболния съюз. Всичко, каквото сме поискали, е било да. Обаче ти нямаш материала. Какво е казал на времето в едно голямо интервю при Кеворг Кеворкян, още при комунизма, каза академик Ангел Балевски. Пита го Кеворг, както вие ме питате. Защо нещо не върви работата? Още бай точно. И казва, вижте сега, за всяка работа трябва 2 важни неща. Качествени хора и качествени материали. Всичко друго няма никакво значение. Значи ние, треньорите, ги имаме, играчите почти ги няма, материалите почти ги няма. Следователно, моето предложение е кратко. Връщат се 16 отбора по закон, регламент, коефициент L. Кои отбори са били в европейските турни, кои шампиони, кои носители на медали, носители на купата, имат ли осветлението, имат ли всички изисквания, които изисква лицензионната комисия. 16 отбора. Никакви. Това като го прочетох, всички сега ще ми се сърдат от Футболния съюз. И казва моят добър приятел Венци Сефов, не 1-2 души до 21 задължително. Няма такова нещо. Нали, бат Венци, ти не си бил треньор. Не можеш да ми кажеш кой да играе и кой да не играе. Може ли, ако ми е Наско Сираков централен нападател, единственият ми юноша е централен нападател, аз да го пусна? Това е невъзможно. Това е невъзможно. Значи пълна свобода, 16 отбора. Защо? За да може хората в провинцията, ние загубихме Търново, Плевен, Руси, Шумен, Враца, Перник, защото хората, как да отидат децата да ги запалиш за футбола, да ги извадиш от дискотеката, като ги няма Левски ЦСК. Те ги няма. Ще гледаме по телевизията някакви си мачове, те седат в дискотека. Трябва да има широка основа. И резултатът ще дойде. Но не след 1 година. Може да е след 5, след 10, но футбола трябва да има основа. Докторе, благодаря ви. Изчерпателен както винаги. Благодаря за
за анализа в нашото студио. Надявам се да ни гостувате и някой друг път. И да познае както миналия път. Точно така, да.